Запървам си пилешки гърди. Поставям морковче, промит и чеса няколко скелетки в чопъра, ръчния чопър. Ето как се получи. Аз си го обожавам този чопър. Доста вярно другарче ми е в кухнята. Така че ако все още нямаш, препоръчвам да си вземеш такова. Така, ето, пържал съм пилешките гърди и ги изсипя в ето тази чинийка. Ето така внимателно. И в същата тази тавичка ще запържим зеленчуците. Тази ги изсипили останали, само сложа малко олио. Ето така. И за същата бъркалка запържвам. Когато, комита знаете, когато стане прозрачен и лекичко да запържа, ще върна пилешкото месо обратно. Сега да извадим и ориз. Защото ще правим пилешко с ориз, все пак. Аз измервам като старите баби с чашка за чай. В случая ще сложа чаша и половина. Така че май няма да имам ориз достатъчно. Я ще видя в шкафа да има още. Но има една чашка до сега. Еми не, оказа се, че нямам белкори, затова ще използвам само това количество. Изсипвам го в една купа и след това хубавичко го измивам. Зеленчуците сте запържили, с това сега ще върна пилешкото месо обратно. Дойде ред да сложа и ориза. Сега ще сложа доматно пюре. Сол, защото не съм посолявала изобщо. Също и от това, ние вкъщи много го обичаме. И направо ще сипя една чаша вода, за да може да набъдне, това винаги го правя в тигана. Знаете, ориз вода, съотношението е 1:3, за да може ориза добре да се набъдне. Сложила съм една чаша ориз, което означава, че трябва да сложа 2 чаши вода. Сега ще си набъдне, а след това в тавичката ще сложа още 2 чаши вода. А сега ще прибавя, всъщност, да покажа дали не, ще сложа малко вода. Аз между другото много обичам да слагам в ориза кимион. Кимион сега сте взели такъв на прах, затова от него ще сложа така черен пипер, може и малко чубрица, магданоз. Ето ще ги извадя направо. Магданоз, чубрица. Не, черен пипер не свърши между зъбин плис. Ами това е. Сега сме ще сложи подправките. Сложила съм подправки и сега ще разбъркам, стана от мъничко, да набъдне и ще го пренеса да изсипя в тавичката. Ето ви готовият ориз. Той е поел водичката, където съм сложила и сега ще бъде прехвърлен в ето тази тавичка. Ето така. Изсипам още 2 чаши водичка, за да станат общо 3. Сега малко да разбъркам. И слагам да се запече. Никога не засичам време, просто си го наблюдавам. Включвам фурната на 200 градуса предварително да загрее. И това е абсолютно лесна манджа, без много да мислиш. Слагаш продуктите, готви се, пече се само. И сме готови. Това нещо го слагам в фурната.